добре дошли в Художествената галерия на културен център Хармали, за да се насладите на първата изложба на ръчно изработени бижута, подреждана в тази галерия. И автор на всичко това е Севдалина Митева. Разностранна и разнолика личност, която не може да остави никой равнодушен към това, което прави и създава. Музикант, знаете, че се занимава професионално с пеене, дизайнер, маникюрист, човек, който също така дава курсове в това доста интересно занимание маникюра, а вече, според мен, сериозен и ювелирен дизайнер на бижута. Ако мога да я опиша с една дума, то тя е артист. И в продължение на всичко това, човек изцяло отдаден на това да създава красота. Колекцията, която е подредена тук, е с заглавие Лятна колекция. Материалите, които използва Севдалина, са много и разностранни, но основните камъни, с които работи, са ахати, опали, аметисти, розов кварц, яспис, кърньол, турмалин, оникс, халцедон и много, много други, които аз дори не бях чувал, че съществуват. Ами бях се чула името, ще се замисля дали става въпрос за мен, но явно, нали, за мен се говори тук. Радвам се, че събрах тази аудитория, надявам се да дадат още гости. Искам да благодаря абсолютно на всички вас, че уважихте това мероприятие, че сте съпричастни с моята еуфория, така да се каже. Благодарна съм на човека, който проявява изключително търпение към мен, още не ми е убил и ми е дозволил да прати тия неща. Благодарна съм на Миленка, че така най-много ентусиазма вкарва, има надъхва да ги прави тези изложби и така нататък. И супер идейна е тя, абсолютно всички идеи тя ми ги вкарва в главата, тя е виновника. Ако на някой нещо не му хареса, да се сърди на нея. Искам да благодаря на моите две прекрасни дъщери, които са ми ходещите манекени.